Иновативна онлайн платформа за пациенти Синео стартира в онкологичния център на МБАЛ Унихоспитал Панагюрище. Тя позволява на болните да имат системно, бърз и удобен контакт с лекуващия екип, за да бъдат проследявани, информирани и консултирани. Дигиталното решение бе представено официално в навечерието на 7-та годишнина на центъра. Подобни дигитални решения дават възможност за една интерактивна комуникация, интерактивна информираност на пациентите, което е от голямо значение, защото бидейки информирани пациентите, те стават активни участници в лечебния процес. Колкото е по-добра информацията, колкото е по-разбираема и достъпна за пациента, толкова повече той е въвлечен в, и участник в лечебния процес, което дава предимство и дава много по-добри резултати в края на лечението. Водени от грижата за пациента и в желанието да дадем максимума и всичко, което е възможно в съвременния свят, ние предлагаме възможността и онлайн дигитална платформа за нашите пациенти, което включва не само записване за час за консултация с лекуващия екип, който включва лекуващ лекар, клиничен психолог, а също даваме възможност пациентите да имат достъп до съвременна, адекватна, професионална информация по отношение на техните заболявания, поднесена на един разбираем език, т.е. те да разберат какво означава тяхното заболяване, какви са начините за лечение. Тази инициатива и тези възможности, които тази дигитална платформа предлага, ще даде възможност на болницата наистина да покаже едни съвсем различни нива на обслужване на пациенти и всичкото това ще бъде лесно, обозримо, анализирано, тъй като то ще даде възможност за диспансеризация на всички пациенти, започвайки от онкологията, но то ще продължи в другите сфери. Това е поредното нещо, в което Унихоспитал е иноватор и считам, че прилагайки на практика тази интерактивна комуникационна система, ние значително ще подобриме качеството на лечение на нашите пациенти и възможността лекарите да приложат техните умения и способности много, в много по-широк обем и мащаб. Технологичната разработка позволява пациентите своевременно да получат насоки от лекуващия екип, известия и напомняния за важни моменти от терапията, както и за предстоящи възможности в болницата. Тя е дело на екипа на CredLab и е единствена по рода си не само в България, но и в света. Първо искам да благодаря на всички, най-вече на ръководството на Унихоспитал, доктор Дренски, доктор Кръстева и всички останали, че проявиха дързост да влезнат в една непозната досега територия, а именно да дигитализират голяма част от комуникацията на тяхните пациенти, да подкрепят високото ниво на компетентност, което болницата и центъра предлагат, с едни съвремени формати на комуникация. Доктор Кръстева каза, че това е уникално за България, аз ще кажа, уникално за света. Тоест до сега няма такава платформа, такъв формат, в който са изнесени и са обхванати всички възможни комуникации между лекар, болница и пациенти. Разбира се, всичко се прави в името на пациента. Чрез платформата пациентът ще има възможност да участва в пациентски групи според вида терапия, които да зададе въпроси на лекаря, да сподели за възникнали неразположения и да се консултира как да ги владее най-бързо. Нещо изключително важно и уникално, тези пациенти, лекувайки се с определен тип лекарства, да бъдат включени в пациентски групи. Пациентските групи са подбрани по отношение на вида терапия – имунотерапия, таргетна терапия, хормонотерапия или комбинирана терапия. По този начин те имат възможност да комуницират помежду си, да задават въпроси и тази част от историята на тяхното заболяване, която не е ясна и която ги притеснява, да има възможност да бъде изяснена, да бъде поднесена правилно, адекватно и те да разберат, че тяхното злокачествено заболяване може да бъде контролирано, може да бъде излекувано, те могат да продължат нормалния си начин на живот. Комуникацията чрез платформата ще оптимизира работния процес и ще осигури по-висока ефективност. От изключително значение е въвеждането на модерен регистър на пациентите в онкологичния център, което ще даде възможност за подобрение на терапевтичните подходи, категорични са медицинските специалисти от Unihospital.